Аз се казвам Мицу и гласувайте за нас, за нашата веб страница, за всички клипове. Това е за, ако не знаете английски, да учите буквите, и други клипове ще има на други думи. Да започваме. Първата буква е F. Не, Е. Така. Втората е B. Така. Третата е C. Така. Четвъртата е D. Така. Да. Да. Изчакайте са. Петата е И. Каква Шестата е F. Седмата е H. Не, G. Да. Осмата е H. Така, браво, стоп и старт. Айде. Здравейте, този път няма да казваме, това е втория клип, този път няма да казваме 1, 2, 3, после ще ви покажем как се пишат. Този път няма да ви казвам кое число е. Да започваме. Така, давай. F. H. Не, H е H. B. Така. C. Така. D. Да. H. Не. Не. B, C, D, E. Така. F. Така. G. Така. H. Така, да, браво. Давай пробвай начало. Чакай съм. F. Не, A, B, C, D, E, F, G, H. Така, браво. Сега можеш ли да ги напишеш? Да. Така. Ето, покажи на скъпите ти приятели как можеш дори да ги напишеш. Може ли да се обърне на камера? Не. Що? Не, за да го покажеш. Така. На всичко няма проблем. Ето как се пишат. Хубаво, да. Давай, кажи какво пишеш. Първата буквичка е А. Така, запетайка. Втората е запетайка. Б. Не. Така, B, да. Запетайка. С. C, да. Я да видим как... C, да, точно така. A, B, C, после. После е D. Така. После. После е И. Точно така. Чакай, как го пишеш? Да не го напиша на български. Ито е наше е. Да. Да. Ето е малко сбърках тук. Нищо ли? И F. Така. H. F. Това е F. G е после. G. F, G. H. Да. Покажи го и им показа A, B, C, D, E. Да знаеш кое е. Ето е азбуката. Така. Ето. Така, първата. Ами не знам, ти знаеш. F. Не. A. F е това. A. F ето това. Добре. F. A. A. B. Така. C. Да. D. Така. A. Чакайте само. Тук е по-голямо, можеш да го видите по-добре. Чакай. Наобратно. Сори. От начало. Така. A. Така. B. C. D. A. И. E. F. G. H. Точно така.
Браво, скъпи приятели, очаквайте още един клип. Здравейте, хора, пак сме ние с английския. Включихме още две букви и те са I и J. Точно така. Сега покажи Ето и ги изборай. как се произнасят. Така. Покажи го с химикалка. Не, е така. Чакай само. Че това ма дразни. Чакай, ще падне. Чакайте само. Не го преработвайте. Тафак. Ей, не псувай. Давай, кажи го. Давай. Не знам, ти знаеш. Добре. A, B. Чакайте само. A, B, C, D, A, E, Чакай. F, Така. A. Чакай. Дай от начало. Добре, дами и господа, малко от начало. Добре, давайте. Сега. Давай ти, те те I, гледат. A, B, C, D, A, И. E, H, F. F, E, не. Давай от начало. H, Чакай, давай от начало. Гледай си ги ти, че ти така се объркаш. чакай, вижте хора. Те тук си го имат отзад, нищо, че наобратно. Давай. Давай, ти си ги гледай, те ще ги запомнят. Чакай. Само да ги напиша. Чакай, може ли да гледам? Не, Не, само да ги напиша. Само ще чакате малко. Намикна ли? Не е верно. Бактерията изтощена. Да, Скъпи приятели. може си и да е за този клип, но... Давай, по-бързичко. G, H, така. I. Той е с две чертички горе. Е така. Долу и горе, да. J. Не. Това е K. J е ето така. То е това, както го написа. Само че е така. Ето така. J. Чакай. Готови ли сте? Да. Само да махна това. И... гледайте горното. Така, давай. Първа буква. Хич не дей да гледаш тука. Давай. Да започвам. Това. I, A. A, B, C, D, E, И. E, F, H, G, H, I, J. Браво, точно така. Давай пак до начало. A. A, B, C, D, E, F, G, H, I, F, J. Давай пак. A. A, B, C, D, E, J, F, J, H, I, J. Точно така. Браво, виж, има полза двете нови думи, буквички. Кей, да включваме ли? Да. Кей е нашето К. Ето така. Новите букви си ги с нов цвят. Давай пак. Дръж си го ти и покажа. Как е Кей? Кей, да. Чакай, дай да те напиша. Лесно е. К е Кей.
Давай. Давай. A. A, B, C, D, E, F. F, H, G. G, H. H, I. J, K. K. Това е. Давай пак го начало. A. Да. A, B, C, D, A, E, E, F. F, G. G, H, I. J, K. K. Давай пак. О, 10 минути. Давай. A. A, B, C, D, E, F. F, G. G, H. H, I. I, J. K. J, K. Давай пак. Сега сам ти. Давай. A, B, C, D, E. E, F, G. G, H, I, Чакай. Така ми е трудно. И на тебе ти е трудно. Те сигурно вече го запомних. Давай. I, A. check, I, A, A, не I. I, I е наш... Е това, Е, където ти казах I am. Да, това е I. да. това е G, Това е J, това е това е K. K. K, да. Давай сега. Дами господа, Това беше следващия урок, ще е по-лесен.